Явор Божанков ще води листата на коалиция Продължаваме промяната, Демократична България в Габрово и ще е в списъка с кандидат-депутатите в един от трите избирателни района в София. Очакват ли се други изненади в обединението? Ще разберем сега от Стоев от Продължаваме промяната. Добро утро! Добро утро! Кажете ни сега защо така, как да кажа, поверихте или дадохте възможността на Явор Божанков да води две от листите ви? Имайте предвид, че ние като обявявахме нашата коалиция, тя не е само между Продължаваме промяната и Демократична България, между всички активни политически лица, които са здравомислещи и искат реално да променят политически модел на управление в последните години. Точно поради тази причина и всички единомислещи лица, които са активни, ще са привлечени към тази коалиция, ще видите и организации, които ни подкрепят. Така че абсолютно нормално да виждате и лица, които не са от Продължаваме промяната и Демократична България. Имайте предвид, че нашата коалиция стъпва на факта, че в крайна сметка ние искаме да възстановим усещането за справедливост в хората, и защото ако вече често вече ходим на кампания, за съжаление, но ако всеки един българин го питате има ли справедливост, корумпирани ли са политиците, отговорът ще е еднозначен, и това се потвърждава, съжаление, и от допълването на списъка Магнитски, който... Господин Стоев, това обаче не отговаря на въпроса ми. Защо се доверихте на Явор Божанков да води листата в Габрово? Както разбираме, ще води една от листите в един от многоизбирателните райони в София. Доколкото аз знам, ще води листа в Габрово. Само листата в Габрово, да, ще води. Обясни ли защо? Тъй като всички здравомислещи лица в тази държава трябва да се обединим, и ние смятаме, че господин Божанков е един от хората, които желаят и имат възможността да помогнат за каузата, с която сме се обединили. Други някакви изненади като имена ще видим ли във вашето обединение? Най-трудното в съставянето на нашите листи е в крайна сметка, че вдигнахме високо очакванията към този политически проект и ще трябва да го изпълним със съдържание, така че това е най-трудното, и все още не са напълнени листи, само водачите са. Предстои да имаме национален съвет, на който ще изберем листите другата сряда, така че листите все още не са готови, но това е най-голямото предизвикателство реално. Да, защото как ще бъдат разпределени листите сега вече? Не сте само Продължаваме промяната, сега сте и заедно с Демократична България. Най-големият проблем е по-скоро съдържанието на тези листи, с какви лица ще ги напълним, да може да изпълнят каузата на коалицията. Така че това е предизвикателство, а не разпределението. Това са неща, които лесно ще бъдат преодолени. Господин Стоев, защо обединение с Демократична България сега, а не при предишните избори? Вижте, аз ще ви дам от опита си в 47-то и 48-то народно събрание. За съжаление, в двете народни събрания, въпреки така широко прокламираното, особено в последното народно събрание, желание за съдебна реформа, се видя, че голяма част от мнозинството в народното събрание просто желае само на думи да иска съдебна реформа, но не и на действия. Това е едно от последните гласувания в Народното събрание. Ще видите за скъсяване на срока между четенията за един от най-важните закони в съдебната реформа. Ще вижте формацията, които гласуваха против. И смятаме, че чрез обединението, абсолютно нормално продължение, чрез това обединение на всички лица, които действаме и мислим за едно и също, е абсолютно нормално, и в момента това го виждаме като най-големия шанс да реализираме така бленуваната ни съдебна реформа в нашето общество. Това ли е основата, на която се базира това обединение, съдебната реформа? Това е основното, и може би трябва да обясним защо е толкова важна съдебната реформа, защото според мен хората това вече го възприемат като една куха фраза, която не намират съдържанието зад нея. Изключително важно е да има, така да кажем, един закон за всички. Защото, както знаете, излезе един списък сега с Магнитски, където се казва реално, че висши политически длъжности, които са управляли държавата дълги години,
са ощетили държавата с над 600 милиона лева. Ако имаме правосъдие и независима съдебна система и прокуратура, реално тези неща не би трябвало да се случват. Сега предстои да видим дали там това ще бъде доказано, все пак все още няма доказателства да го твърдите така. Нямам доказателства и прокуратура чака доказателства, но искам само да ви кажа, че от 2021 Държавната финансова инспекция излезна с доклад, където потвърждава с 50 на милиона разлика, че има щета за държавата в размер на 550 и малко милиона лева. Прокуратурата какво прави? Две години, чака сега данни от както и да е. Добре, господин Стоев, да се насочим към изборите, към това, което сега е на дневен ред. Смятате ли, че това обединение ще ви донесе по-висок резултат на тези избори? Сега това, което виждаме от социологическите проучвания и последното проучване на Тренд, ви дава, че съвсем близо сте с резултата си, заедно с коалицията ГЕРБ-СДС, т.е. ще се борите двете коалиции за първото място. Честно да ви кажа, аз нямам до голямо доверие на социологическите агенции. Знаете, ние на третия избор ще се явяваме. Винаги социологическите агенции подценяват нашия резултат с повече от 5% всеки път. Отделно от това социологическо проучване е правено преди официално да се обяви коалицията, преди да излезе новия списък Магнитски, така че то далеч не е представително според мен и разликата е доста голяма в нашия полза. Добре, ще имате ли по-добър резултат след това? Със сигурност и смятаме, че чрез тази коалиция ще успеем да убедим избирателите и в крайна сметка да реализираме идеите, за които сме се събрали. Друго много важно нещо. Излязохте с остра декларация с критики към президента Румен Радев по отношение на публично договорене, свързано с войната в Украина. Защо по този начин се изостри тона ви с държавния глава? Проблема според мен идва от факта, че знаете, ние по Конституция сме парламентарна република. Парламентът е висшия орган в държавата и след като парламентът взе решение за една насока на политическите действия в България. Една институция, въпреки че тя е призована да бъде надпартийна, започна да действа въпреки решенията на висшия орган на държавата. И за поради с кое тази според причина? Вас, защото вие в декларацията казвате, че президента Румен Радев разделя обществото. С кое според вас го разделя? Разделя го обществото във връзка с войната в Украина. Защото каквото е мнението на... знаете, има два полюса в България във връзка с войната. Според нас единия наделява, но въпреки това президента, въпреки решението на Народното събрание, настоява, не говори от името на всички българи, не взема фигурата на президент на всички българи, а в последните си действия, в последната година даже бих казал, той заема категорична политическа позиция в полза на една част от формацията. Това противопоставяне с президента няма ли да ви донесе повече негативи? Вижте, никой не иска противопоставяне с президента. Въпросът е, че президента трябва да е... Ама президента трябва да е независим надпартиен, а не да взима участие в политическите действия толкова много и то като накланя общественото мнение в полза на едни или други части от обществото. Така че... В крайна сметка това го призовава и Конституцията. Така че много... да го кажем, че според мен поне действията на президента са неправилни и той трябва да бъде по-безпристрастен. Но това идва проблема, че в крайна сметка за последно време президента управлява повече държавата, отколкото нормалните правителства. Да, заради това, че не може да се състави редовен кабинет. Последен въпрос към вас, свързан с появата на новите коалиции и формации. Виждате ли сред тях някой свой партньор? Вижте. Новата левица, коалицията заедно на Ива Митева и Любомир Каримански. Тези формации, които се сформираха от вече бивши активни политици, които се опитват отново да се върнат на политическия небосклон. Мисля, че нашето общество се е произнесло за тях. И нека да видим дали въобще някой от тях ще мине 4% бариера, защото аз съмнявам в това. Скептичен сте? Да, скептичен съм. Да. А ще имаме ли редовен кабинет според вас след тези избори финално наистина? Смятам, че ще имаме и с който ще можем да реализираме всички реформи, от които се нуждаем. Добре, благодаря ви много за този разговор.